Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева. Вие сте с предаването Чист живот. Предаване, което цели не само да ви информира за зависимостта като заболяване, а и да ви помогне. За днешната тема съм избрала да си говорим за консултирането на зависимите и техните близки. И при мен на гости е госпожа Светлана Йорданова. Здравейте! Благодаря, здравейте, че приехте вече тази покана. Винаги сте много полезна на нашите зрители с вашия опит. Избрах тази тема, защото по-скоро консултирането е, може би, така първата крачка към лечението и доста хора го отлагат. Искам да направим, нали, малко по-подробен разбор и да ми кажете какво представлява услугата за безплатно консултиране на зависимите и техните близки и какви са основните цели на това консултиране. На първо място трябва да се каже, че това е напълно безплатна, анонимна консултация за зависими и техните близки. Не се изисква да се легитимират при обаждането. Единствено, което се изисква, това е зависимият или неговия близък да сподели с специалиста, с експерта, който в момента е на дежурството, да сподели с него за типа зависимост, от колко време и да отговаря всъщност на въпроси, да сподели и своята история или история на семейството си и да отговаря на въпросите, които специалистът му задава. Това всъщност е най-важното. Но отново подчертавам, че неговата анонимност е напълно гарантирана. Усещаме понякога, че това е един от... Заради стигмата, която битува в обществото ни, това е един от проблемите, които спират хората да потърсят помощ. Случайно някой да не разбере, че става въпрос за зависим в тяхното семейство или че той е зависим. Mm-hmm. Да, с това нещо искаме да успокоим и зрителите запазва на телевизия СКАТ, че се запазва абсолютно пълната анонимност. Ние след това нито ги търсим на тези номера, нито някой им досажда в тази връзка, така че могат да бъдат съвсем спокойни да споделят своите притеснения и проблеми относно зависимостта като заболяване. По време на предаването, през цялото време ще тече и отдолу изписвам телефона за безплатно консултиране, на който нашите зрители могат да се свържат за такава безплатна консултация. Да, само да спомена, че този телефон работи всеки ден от 9 до 21 часа и същия този телефон го използваме в това предаване, за да може хората наистина, които имат въпроси относно заболяването, да, и употребата на алкохол, взимането на наркотици и хазартните проблеми, да имат възможност наистина да се обадят във времето, което на тях им е удобно. Да, казахме вече как може да се направи тази безплатна консултация, т.е. на телефона, който е изписан на екраните по време на цялото предаване. Кой има право да се възползва от това безплатно консултиране? Всички. Този телефон вече работи близо 2 години. Значи, може би юни месец ще стана 2 години, откакто работи, работи този телефон. И имаме вече определена статистика, която може да споделя и с вас, че какъв е по-големия процент, дали близките се обаждат или зависимите. Определено повече близките на зависими се обаждат и търсят консултации, но и не са редки случаи, когато самите зависими се обаждат и споделят, че имат притеснения относно това дали са развили вече това заболяване. И това е единствения начин да направиш крачка в правилната посока. Да потърсиш или в консултация директно с експерт, който в интернет пространството имаме вече достатъчно специалисти в тази област, или да се обадят на този безплатен телефон и да получат насочваща консултация. Случва ли се вече по-често самите зависими да се обаждат, да искат такава консултация? Не мога да кажа, че по-често се случва, но наистина се обаждат. Mm-hmm. Като обикновено по-често хората, които търсят такава консултация и са зависими, се обаждат с желание да получат някаква информация, която да ги успокои, че те все още не са зависими. И по-рядко от този брой зависими хора се обаждат такива, които наистина осъзнават, че вече няма накъде, че вече наистина са усетили това, че не могат да изкарат дори и един ден без употребата или без залагане, и това наистина им е съсипало живота. Mm-hmm.
Предполагам, че по различен начин протича консултацията с самия зависим и с близките. Сега искам да поговорим малко за консултацията с самите зависими. Как протича първата такава консултация с самия зависим? Какви въпроси обсъждате? Обикновено, в зависимост от вас, каква нагласа се обажда човек, който търси помощ, ние даваме възможност, ако той има нужда да разкаже своята история или да опише своето заболяване, даваме му това пространство, без, естествено, отново подчертавам, да се интересуваме от неговата, от имената му, от професията му и други такива неща, които са изключително лични. Когато виждаме, че човек се затруднява да сподели това, което го вълнува, защото има и такива, че независимо от това, че телефонът е анонимен, а все пак изпитва доста притеснение от тази първа консултация, тогава започваме да задаваме насочващи въпроси. Обикновено това е относно психоактивното вещество или нали, начина на залагания в хазарта. И така стъпка по стъпка ние ги предразполагаме, за да може те да започнат сами да усетят, че не е такъв проблем да потърсят помощ и не е такъв проблем да отговарят на въпросите, дори и тогава, когато може би те не са много удобни, защото много трудно човек, който е развил вече зависимост, си признава нещата, които го притесняват. Основно обсъждате въпросите около самата употреба или залагане. Добре, как определяте всъщност индивидуалния план за лечение по време на безплатна консултация? Стига ли една консултация, за да се определи план за лечение? Понякога стига. Зависи колко честно отговаря зависимият на въпросите и... Добре, дайте сега, кажете защо е важно толкова да бъдат честни, когато се обаждат. Аз съм наясно, че те се обаждат с идеята да споделят и да има такава честност и откровеност. Да. Но има някакви съпротиви, които... Рефлекс, все пак, който по-скоро е функция на психиката на човека, да не си признава чак до такава степен, до каква степен е стигнал в заболяването, защото понякога психиката на... независим човек отказва да признае това докъде е стигнал в заболяването, но определено, както и при един лекар, когато отивате при един лекар и не споделяте симптомите на това какво ви боли, той какво може да ви изпише? Сядате пред него, обяснявате, че имате главоболе, мигрена, нали, лягате, ставате с главоболе, а всъщност ви боли кръка. Какво лечение ще ви изпише лекар? За глава. За глава. И ако няма честност, ние затова толкова държим на тази конфиденциалност, за да може зависимите да достатъчно комфортно да се чувстват, за да могат да споделят така, както е. И много често разговорите започват от това. Аз всъщност не съм чак толкова зле. Имам еди какви си симптоми. Вече в процеса на разговора ние започваме да ги доуточняваме. И понеже всички специалисти в областта на зависимостите са запознати с фазите на заболяването и с симптомите, които се проявяват при определени фази, и много по-често да не кажа, че в 99% от случаите, а хората, които се обаждат и които започваме да ги разпитваме по симптомите, се оказват в хроничната фаза, а хроничната фаза това е последната фаза на развитието на заболяването. Аз смятам, че доста голяма роля тук играе и самия механизъм на болестта, защото той си защитава употребата. И сега човек, ако е напълно честен и откровен, естествено ще си се самодиагностицира, така да се каже, което значи, че той трябва да предприеме стъпки за лечение. А един зависим в употреба не иска. И не иска да спре. Тук механизмите работят да защитава от употребата. Но дори и факт, че човек започва да търси помощ, да, означава, обажда се здравото му аз в това, което все още се бори за живота му, за да може да потърси помощ. Добре. Как определяте, всъщност, казахме за индивидуалния план, аз понеже ви отклоних малко от този индивидуалния въпрос. Индивидуалния план се базира точно върху това, на какъв етап от заболяването е пациент. А много често ние започваме от това, че пациентът трябва да премине през детокс. Знаете, че когато става въпрос за физическа употреба на психоактивно вещество, особено при алкохолната зависимост, да, нека да детоксът, уточним, детоксът е много на хората, които са в хронична фаза и които са в тежки запои. Много често препоръчваме детоксът направо да бъде направен в лечебно заведение, защото
при ясни показатели на кръвната картина, че вече има сериозен проблем с черния дроб, особено, наистина е хубаво първият етап от лечението, за да премине през лечебно заведение и в съответствие с това къде живеят, ги насочваме към, и дали са здравно осигурени или не са здравно осигурени, ги насочваме към местата, където биха били по-подходящи за тях. Или ги насочваме към лекари-психиатри, от които те биха могли да вземат, след като естествено споделят, отидат на преглед, да получат рецепта, която да им помогне в домашни условия, които много-много по-трудно се случва, но при много активно участие на семейството може да се случи в домашни условия да премина през детокс. И това е първият етап на заболяването. Това е първата стъпка. Вече след това, в зависимост наистина колко е мотивиран пациента, може да му се предложат различни варианти на лечение, в зависимост от това и на колко години и какъв, грубо казано, бекграунд има, в смисъл дали има работа, семейство или вече е загубил абсолютно всичко. Спрямо неговото индивидуално състояние, му се предлагат и му се дават възможности той да избере какъв вид лечение може да премина от тук нататък. Дали той е за дългосрочно лечение, което в центрове за дългосрочно настаняване 6, 8 или 12 месеца, дали той вече е само за лечебно заведение, защото имаме и доста такива случаи, когато всяко спиране на употребата на алкохол, например, може да предизвиква много сериозни проблеми в здравословен аспект, дали той наистина не трябва да бъде вече настанен само в лечебно заведение и след като премине дълго лечение в гастроентерологиите, след преминаването през детокс, тогава вече може да се обсъжда по какъв начин той може да пристъпи вече към психотерапевтичното лечение. Това все са фактори, които се взимат предвид и могат да се вземат предвид тогава, когато пациентът наистина е достатъчно честен и откровен. Това както всъщност се изисква при всеки един преглед. Връщам пак на това, че на телефона, който е изписан в момента на екраните, всеки един от зрителите може да получи цялата тази информация и за всички възможни варианти за лечение. Дългосрочна, краткосрочна програма, в зависимост вече. Да уточним, че тяхното обаждане няма да бъде в ефира на предаването. Да. Те ще получат отново, подчертавам, конфиденциална и дискретна консултация. Никой няма да разбере кой се обажда, няма да познае гласа им и няма да ги разпитват за имената и годините им. Добре, какви са най-често срещаните проблеми, притеснения, предизвикателства, които хората са зависимости и споделят по време на това първо консултиране? На това първо консултиране зависи. Хората, които са с употребата към алкохол, изпитват притеснения от това, че лечението ще ги накара да се откажат завинаги от употребата. Понеже алкохолът променя по биохимичния начин и състава на мозъка и принципно човек, който дълги години употребявал, той трудно може да представи, че в живота му няма да присъства алкохол, защото той до този момент е бил абсолютно всичко за него. При хората, които са с употребата на наркотици, всъщност, нали, те осъзнават, понеже е обществено прието, че употребата на наркотици е противозаконна, не е обществено приемлива и наказанията при употребата на наркотични вещества, дори включително при шофьорите са много по-високи и са по-рестриктивни. При тях се знае, че те трябва да се откажат, но трябва да намерят силите в себе си и започват да се притесняват как ще преминат през абстиненцията и дали този закрепено в обществото мнение, че абстинентният синдром при хората, които имат наркотична зависимост, е много тежък и те най-много се притесняват от този абстинентен синдром. Който ще им предстои да премине. В този случай му обясняваме, че с подкрепата на и след консултацията с лекар-психиатър, с дългогодишни практики в лечението на зависимости и преминаването през детокс, те могат да бъдат спокойни, че ще им бъдат подбрани медикаменти, такива, които на тях ще им помогнат
наистина да преминат възможно най-безболезнено през този етап, за да могат ефективно да навлезнат след това в етапа на психотерапия. При хората, които са хазартно зависимите, обикновено винаги съпротивите са много по-големи, защото те обясняват, ама как сега? Аз трябва да работя, за да мога да си връщам дълговете. Mm-hmm. Аз не мога да си остава близки. Кой ще ми връща дълговете през това време? А тогава ни се налага да отнем малко повече време, за да им обясняваме, че всъщност всяко едно тяхно отлагане е натрупването на дълговете, защото тогава, когато и е ясно, че те сами не могат да овладеят своето заболяване, сами не могат да си наложат вече забрани да не играят, единственият им изход, това е наистина да преминат през лечението и вече да се погрижат за задълженията, които са натрупали, след като вече бъдат стабилизирани и се лекуват. И е факт, че тези задължения не трябва да се поемат от близките хора, това не бива да бъде наградата на човек, който се лекува от хазартна зависимост, но за това ще говорим малко по-късно. Да, просто наистина това е доста често срещан случай, но близките доста често не разбират, че това е подкрепа на зависимостта. Как поддържате мотивацията на пациенти по време на безплатното консултиране? И аз тук ми хрумва един друг въпрос. Между безплатното консултиране по телефона, всъщност кога се преминава вече до консултация в кабинет? Тогава, когато зависимият е готов. Тогава, когато ние винаги предлагаме различни опции. Или да се направи консултацията по телефона, може да се направи и не една. Понякога стигаме преди пациента да пристъпи към лечението. Ежедневни разговори. Стигаме до ежедневни разходи, които на тях са им необходими, за да могат наистина да причупат този психологически момент, в който те не си представят на този етап, когато се обаждат, те не си представят живота си без това заболяване, грубо казано. За тях това е нещо, което е непостижимо, защото те започват да си представят, че ако се отнема употребата, какво всъщност им остава в живота. И тогава започваме да им обясняваме, че всъщност терапия е начина на промяна на живот. Това не е само начин да откажеш употребата, а начина, по който ти трябва да си преформатираш цялостното си мислене. Сещате ли се за някой случай конкретен, който самия зависим да се обадил дори в употреба по време на първото консултиране, но след това пък лечението да е било успешно? Искам да ви кажа, че над 90% от зависимите се обаждат в употреба. Това им дава и някакъв вид кураж. След това и консултациите, които преминават и след това, много често те наистина преминават в ежедневни консултации, които отново обясняваме на всеки един зависим, че те имат право на това безплатно консултиране по времето, докато работи телефона. Никой, ако се обадят втори път, никой няма да ги отреже. Да ги отреже, просто ще продължим консултацията там, където сме спряли. На хората им е необходимо да осъзнаят, получават информация, която те на този етап понякога не са готови да приемат. Информация, която е свързана с самото заболяване. И информация, която те трябва да асимилират, трябва им време. Затова консултирането по телефона може да преминава също на етапи. За хората, които живеят в София, винаги им предлагаме и възможност да дойдат на място в кабинета. Някои от тях предпочитат което да бъдат на място, което пак среща, пак е безплатна среща. И тогава вече започваме да строим първите стъпки към индивидуалния план на пациента. Ако има нужда от още мотивация, им препоръчваме да поработят с терапевт по зависимостите. Ако наистина са осъзнали, че нямат време за губене, защото нашия интензивен курс за терапия, той е в рамките на 6 или максимум 8 седмици и човек, особено когато има професионални ангажименти, е хубаво да се съобрази с това време и да пристъпи колкото се може по-бързо към лечението, защото това може да му помогне да опази и да не загуби семейството си и работата си. Да, има такива случаи на спешност, както ги наричаме. Да. И тогава наистина е важно ден по-рано да се вземат някакви мерки. Добре, много ви благодаря. Сега ще ви помоля да останете с мен във втората част на предаването. Драги зрители, вие сте с предаването «Чист живот». Останете с нас и след прекъсването.